Това е моята Библия. Сте яли ли сутринта? И аз не съм ял, но имам силен глас. Алелуя! Това е моята Библия. Моето решение. Тя не се отдалечава от устата ми, като я говоря, от очите ми, като я чета, от сърцето ми, като вярвам. Написано, благодаря ти, Господи, за духа, който си ми дал, чрез който ти ми разкриваш велики и тайни неща и ме водиш да постъпвам внимателно според всичко, каквото е написано в нея. Аз напредвам в пътя, познаването на моя Господ и имам добър успех. Амин. Кой бързо ще ми каже за какво говорихме миналата седмица? Говорихме за Давид и Голиат. Всички сме чели, всички дори може би сме гледали филми и знаеме кой е Давид, знаеме кой е Голиат. Но днес Давид го няма. Кой е тук? Кой е тук? Аз и ти. Ние сме тук. И кой е помазаният днес? Аз. Кой има кръщера Святия Дух? Кой има силата на Бога вътре в живота си? Тогава, днес ние нямаме Давид, но имаме духа на Давид. Амин? И Давид беше помазан. Давид беше помазан от Господа. Кой беше Давид? Едно малко овчарче. Ей там настрани, никой не го зачиташе. Дори баща му и братята му казаха, от него няма да излезе нищо. Обаче Бог си имаше план с него. И когато свършиха онези, които си мислеха, че те са, и дори Божия човек беше заблуден и каза, като погледна първия син, каза, то се е Божия дух, каза, не е той. Дойде втория и не е той. Тогава свършиха всички. Имаш и други синове. Той каза, имам един, ама той не става за нищо. Там той става само за овцете. Той каза, Божия човек, доведе го тук. И още докато влизаше, Божия дух слезе върху Божия човек и каза, стани! И го помажи. Стани! И го помажи. И той беше помазан. И Божия дух казва, слезе върху Давид. И настана неща. Започна да стават неща. До това време Бог нарежда нещата. Намества пъзела и започва да стават неща. И Давид, овчарчето, отиде в царския дворец. Как? Знаете от Божието Слово. Просто да ни стане картината малко по-ясно върху това, което ще говорим днес. И Давид беше помазаният човек. И той се изправи. Като чу един. Вижте, ние всички трябва да знаем, че имаме противник. Имаме един противник. И всички Божии хора, тогава Саул, който е бил Божий човек и Бог го назначи на това место, имаха противник. Имаха противници. Това бяха филистимците. Филистимците имаха един юнак. Днес има такива филистинци, които имат от известно време, дори започвам да събарям такива тая юнащина тяхната, и Словото Божие казва, че това Давид, който излезе срещу този юнак и беше победен юнака им, всички избягаха. Главата ли го няма? Всички тези, които плават днеска на парите си, всички, които плават на силата си, малко по-малко тя се струшава. И всички онези, които блясъка на красота, избелява. И тогава, кои ще блеснат? Ще блеснат тези, които плават на Господ. Ще блеснат тези, които вярват в Господ. И една път ние говорихме, че има неща в характера, на които се надигат, като Голиат. Алкохола, цигарите, гнева, яростта. Делата на плътта. Всички тези дела на плътта. Те идват и казват, аз ще те управлявам. И ти се опитваш да освободиш от цигарите, но не можеш. Опитваш се да се освободиш от алкохола, обаче не можеш. Разбираш, че почва да ти наврежда. Разбираш, че почва да те
правя неща и те държа за врата, обаче опитваш и не можеш. И няма и да можеш. Със собствени сили никога няма да можеш да успееш. Има хора, които Господ е променил живота им и възвърнаха децата си, възвърнаха съпруг или съпруга, възвърнаха много неща от живота, които са били разрушени. Защото тези сили не прощават. Сега как да излеземе, миналия път говорихме как да излеземе и как да победиме тия силни мъже или тоя Голиат в себе си. Как? И го бяхме прочели. Аз излизам срещу тебе в името на Господ Исус Христос на войствата. Нали? Господ на силата. Вижте какво казва. Давид каза на филистимеца, ти идеш против мене с меч, с копие и с улица или с презрене. Говорейки думи на нецензура, моята на... Да. Така. А аз ида против тебе в името на Господа на силите, Бога на Израелевите войски, върху които ти хвърли презрене. Давид не каза, аз отивам сега срещу тебе с мои сили, защото аз съм бил мечка, бил съм, знам как да се справя. Да. Някой път и аз така правя, сега ще за 1-2 часа, ще спакувам 1-2 прозореца и като. Обаче, когато се молиме и отиваме, да, стават нещата. Обаче, когато отивам, представете си просто или главата боле, или нещо, не стават нещата. И знам, че със собствени сили, колкото и да съм опитен, и не стават нещата. Но когато разчитаме оплаваме на Господа, едно, че имаме защита на Бог, имаме силата на Бог, имаме мъдростта на Бог, някой път се закучват нещата и не може да го правиш часове, ако сутринта не си се молил. И Давид казва, аз отивам срещу тебе в името. Ида против тебе в името на Господа на силите. В името на Господ Исус Христос има спасение. В името на Господ Исус Христос има изцеление. В името на Господ Исус Христос има освобождение. И в името на Господ Исус Христос ти можеш да станеш повече от победител. И всички тя силни, като примерно един враг идва срещу тебе. И ако представете си колко християни да идат на църква и да продължават да пушат. Идат на църква и постоянно да бъдат гривни. Идат на църква и постоянно продължават делата на плътта. И много ясно друга ще пита, ти като отиваш на църквата, да ли те учат? Има ли промяна в живота ти? Не, само си станал малко по-добър. И делата на плътта казва, делата. Не, виждате ли? Делата. Има дела. И понякога може да изглеждаш добри. Но където е духа, там идва свободата, а свободата тръгват плодовете. Плодовете, любов, мир, радост, преди малко ги четохме и ги изброихме. И сега, в името на Господ Исус, ти можеш да се изправиш и да кажеш, до сега ти си ме владял, но от днес, в името на Господ Исус Христос, да изпиташ отвращение към цигарите, да изпиташ отвращение към алкохола, да изпиташ отвращение, като погледнеш някой момиче веднага да я пожелаеш. Очите ти да бъдат такива нечестиви. И да бъдеш свободен. Днес ние ще говорим. Видяхме тогава, миналия път говорихме, как Давид е победил Голиат и всички други се разбягаха. Всичко друго ще се замине. Всичко, което е произвел, ще напусне. И живота ти ще се променя. Обаче, когато настъпят тези неща, ще започнат други. Когато Господ започне да ти издига, ще има хора, които ще ти завиждат. Хора, които ще искат отново да ти поставят на това место, което си бил. И няма да ти позволят да растеш и няма да ти позволят да се изкачваш по-нагоре. Ето за това стават нещата. Когато
разбираш, познаваш Господа, някой да казва, няма да ходиш на църква. Пример, говоря. И започват да ти дават забрани. И за да не може ти да се развиваш, за да не може ти да растеш, за да не може ти да имаш жива връзка с Господ и да не знаеш много. Защото един човек, когато знае за себе си, че има един, който го освободи, има един, който предлага и може да те изцели, може да те освободи, може да те благослови. И ще дойде един. И вижте, той няма да бъде някой път, много често една грешка, която допускаме, заставаш срещу мъжа, заставаш срещу жена си, заставаш срещу детето си, застани срещу духа, който стои зад него. Събори предразсъдък, събори крепости, събори мисли, забрани и ще видите как този човек, както Бог говори чрез тебе, така дявол говори чрез други хора, които не познават Бога. Така че нашата борба, миналия месец говорихме, не е срещу плът и кръв, а срещу началства, власти, сили, срещу светски управители от тая тъмнина. Говорихме, че Бог е дошъл да даде изобилен живот, но дявол е дошъл да открадне, да заколи и да погуби. Или Господ ти иска да се радостен, щастлив, другия ще иска да си мрачен, да си гневен. Ето, може да видим по-нататък вече в 18 глава, когато имаме ли другата глава? Ако нямаме, аз ще я прочита тук. Може да си прочетете 18 глава, за да не отнема време. Просто 18 глава ще видите как Саул, този цар, който искаше да облече Давид с своите доспехи, който бяга от филистимеца, нямаше силата и тези негови братя, които бяха там и са били силни мъже и казаха, ние знаеме, че ти си... Обвиниха го в гордост, обвиниха го в егоизъм. Но те не можаха да се справят с филистимеца. Саул също не можа да се справи. А Давид се справи. И когато водиха тая битка, после настана нещо. Има една песничка, която пееха. Може да видите в 18 глава как започна Саул да ревнува. Да ревнува. 18 глава на първа книга на царете. Първа книга на царете, 18 глава. Те, които миналата седмица, нали? Днеска само продължаваме напред. И казва: и жените, като танцуваха, пееха ответно. Саул порази хиляди, а Давид десетки хиляди. А Саул се разсърди много и тези думи го оскърбиха и каза: на Давид дадоха десетки хиляди, а на мен дадоха хиляди. И какво му липсва още, освен царството, да вземе моето място? Той нещо става вътре в сърцето на Саул. Вместо да се радва, вместо да благодари на Господа, че има такива мъже силни, които да се изправят срещу Голиат. Тогава, защо той не отиде срещу Голиат? Защото нямаше силата. Защото казва, че те бяха в отстъпление. Когато филистимеца Голиат се изправи и каза: нека един да излезе срещу мен да се бие, всички се тръпнаха назад. Включително и царя Саул. Божий човек. Те нямаха сила вътре в себе си. Защо? Защото бяха си направили много компромиси. Бог му беше казал едно нещо, той си прибавяше и си правеше неща, както на него му отърваше. И ето за това те нямаха необходимата сила да устоят. Но Давид се покоряваше. Може да видите, че когато баща му каза:
ето ти вземи и занеси за братята си, той веднага не се колеба. Не каза, ама аз сега къде ще оставя овцете си, не почна да се оправдава. Но веднага казва, взема нещата и тръгна. В него имаше покорство, в него имаше послушание, в него имаше почет. И ето за това имаше помазание излято и това помазание действаше. Той излезе срещу големи неща и каза, не с мои сили, а в името на Господа, на силите. И той победи. И когато победи, справи се с врага, после трябваше да се справи с те, които уж са вярващи. Тук ли сте? Добре. Но кой беше Саул? Божий човек. Но когато започнаха нещата, Словото Божие казва, че когато това нещо и ревността, дори в Библията така е заглавена, ревността на Саул към Давид, когато попадна тази ревност в сърцето му започна да става по друг начин. В него започна зло, започна злоба. И тогава казва, Божия дух, там където има злоба, Божия дух не може да работи, той се оттегля. И започва злото да работи. Какво стана? Той почна вече да хвърля копия срещу Давид. Започна да преследва Давид. Започна да му прави лоши неща. Защо? Защото пееха на Давид 10 000, а на Саул 1000. Ето една такава песен, Словото Божие казва, а Саул се разсърди много и тези думи го оскърбиха. И каза на Давид, отдадоха десетки хиляди, а на мен дадоха 1000. И какво му ли са още, освен царствата? Когато започна да изучаваш Божие Слово и когато имаш принципи в твоя живот и започваш да ги говориш на другия, той ще каже, о, тя вече почна много да знае. Откакто почна на църква, много почна да знае. Много неща и са открити. И започва да те закрива. Разбирате откъде идват нещата. И как трябва да побеждаваме. Защото злото винаги, един човек, Божие Слово казва, весело сърце прави засмяно лице. Унилият дух струшава костите. Когато чуеш лоша новина, веднага очите ти, нали, лицето ти, а когато чуеш добра новина или Бог отговори на твоята нужда. И макар че съм виждал такива хора, Бог отговорил и прославил живота в живота, слава на Бога, Господ. И му кажи, слава на Господа, че Бог, нека всички да чуят какво Бог е направил в твоя живот. И нека да знаеш, че чудеса и знамения се случват в твоя живот. Как настъпват промени и какво става в твоя живот. Позволяваш ли на Бог да работи в твоя живот? Вижте, казва, че чрез Господа ще вървиме юнашки, защото той ще смаже противника. Кой е противника? Врага. Дявола. Казва, той идва да открадне, да заколя, да погуби. Но аз, казва Исус, дойдох. Виждате ли? Аз дойдох, за да имате живот и да го имате в изобилие. Изобилие от Неговия мир. Изобилие от радостта. От Неговото присъствие. Когато ти търсиш Неговото присъствие, ще има радост вътре в тебе. Ще ви да споделя една тайна, че човекът е сътворен от Господа и има едно местенце, което е определено само за Него. С каквито и неща да направиш тук в света, каквото да ще ти бъде радостта временна. Купуваш, искаш някой хубав телефон, купуваш си телефона, това е радостта ти. Купуваш го за 1000 лева и после минава стойността и може да го вземеш за 50 лева. И за 60 лева. Няма стойност. И човекът е сътворен. И има местенце. Когато Господ влезе на това место, се чувстваш пълен. Ще имаш всичко. Разговарял съм с много хора, които имат много неща, обаче сърцата им са празни. Чувстват се нищожни.
Вярвате ли? Що ти е готови в това? Дори един каза, имам и частен самолет, обаче пак един окаян, безнадежден, някой нали фарче с тия неща, правят се за пред другите. Обаче същевременно, нали, като ги видиш пред другите, същевременно мога да разбереш. Погледаш в очите им и виждаш мъката, погледаш сърцето им и виждаш празнената. Кои могат да бъдат пълни с надежда? Тие, които вярват в Господа. В живия Бог, Исус Христос Назарянин. Той е този, който беше раснал за нашите прегрешения и който възкръсна за нашето оправдание. Той е този, който каза, аз съм с вас до свършика на века. Той е този, който отиде на кръста, взима моите грехове, твоите грехове, разна ги там на кръста и после възкръсна, за да ни оправдае. Неговото възкресение е нашето оправдание. Ние вярваме в Неговото възкресение и по това сме оправдани, не поради правени дела. Нито един няма да влезе в Божие царство чрез правени дела, а чрез вяра в праведния Исус Христос. Божието казва, че праведен няма нито един. Всички ние, било в мисли, било в грешиме, но има един, който е безгрешен и това е Господ. Исус Христос. Той ни облича с тази дреха на праведност и поради тази дреха ние може да дойдем пред Бог и да кажем, да се яви пред Него. Идвам при Господа с молитва и не защото съм много свят и много праведен, а защото вярно познавам един, който е праведен, който е свят, Исус Христос. И влизам с Него, в Неговото присъствие и тогава мога да представя моята нужда. Тогава мога да благодаря на Господа. Тогава мога да го хваля. И тогава аз имам отговор от Господа. Тогава аз имам общение с Господа. И много пъти, нали, от живота отчаян, имал съм моменти, падаш по очи пред Господа и натъжен, наскърбен, обаче когато излезеш в присъствие на Бога, ти си зарадван, защото Бог е проговорил и е казал, не бой се, аз съм с тебе. Защото Бог е показал, не се страхувай, аз съм с тебе. Аз ще съм те твоите нужди. Аз съм този, който те изцелявам. Аз съм този, който те благославям. Всичко идва от Него. И когато ти позволиш на Бог да промени тебе, тогава всичко друго около тебе ще се промени. Защото ще поглеждаш с други очи. Защото ще виждаш не само злото, но ще видиш и доброто в човека. И казахме, че един добър човек може да има зло в него. И да кажеш, колко казах беше, колко пък сега и обратното. Един зъл човек да направи някой добро. И да кажеш, толкова зъл човек, пък как е могъл да направи това добро? Така че в човека има и зло, и добро. Но когато имаме Божия дух вътре в себе си, доброто ще става повече в нас. Повече в нас. Светлината ще свети и ще осветява. А когато няма тъмнина, когато няма светлина, тъмнината ще влиза. Ето сега като угася, тъмнината ще влиза, нали? Но когато светя, осветява. Ето затова ние християните, които имаме Христос в живота си, сме определени да осветяваме другите. Амин. Светлината, която е Исус Христос, свети вътре в нас. И делата и намеренията ще бъдат разкрити. Така както дойде пагубата или дойде наказанието на Саул. И Давид наистина прие и стана цар, но чакаше Господа. Имаше възможност и можеше да иска. И той да се изправи, както уби филистинеца, да застане срещу Саул. Но това ставаше промяна вътре в него. Дори му откъсна пола, от едно парченце от полата, за да покаже, че може, но не го уби. Защо? Защото той се боеше от Господа и каза, как да дигна ръка против Божия човек. Амен.
Представете ли си Какъв това? страх, каква почет към Бог. Всеки един християнин, който обича истински Господ, той не дига ръка срещу пастор. Не дига ръка срещу брат или сестра. Така е. Разбирате ли ме? Може да дойде ревност. Може да дойде... Само на него ли Господ отговаря? Само на него ли... Той става всеки път и казва, слава на Бога, Бог това направи за мен, Бог това направи за мен. Ами той вярва и Бог прави неща. Повярвай и ти, за тебе ще прави неща. Амин. Бог не дели, просто благославя тебе, които вярват в Него. Така че, ако с другия стават неща, при тебе не стават, виж се къде си ти. Виж къде остави Господ. Върни се там. Оправи взаимоотношенията си. И тогава, когато излезеш, светлината ще свети в тебе. И тогава ти няма да държиш Господ виновен. Боже, що така? Боже, що иначе? Защото Бог ще е Бог и ние не сме хората, които да му кажем какво да прави. Представяш се да кажеш на работодателя си, отиваш на работа да му кажеш шефе и да му кажеш какво да прави шефът. Кой ще направи шефът? Айде. Обаче ако той види, че ти наистина си мъдър, види, че ти наистина можеш да правиш нещата, той тогава може да дойде при теб да каже, как мислиш? Виждал съм как много хора, нали, се допитват до своите работници. Шефове идват, как мислиш ти? И той казва как да остане. Той казва, добре, аз ще доставя само материалите. Амин? Амин. А ако види, че много бърбориш, а пък нищо не става от тебе, и отиваш и на него да даваш акъл и да му кажеш, че доволен ли си или си недоволен, и кой какво прави, такива хора не му трябва. На хората, пък какво да говорим с Господ. И показвам, нали, че имаше хора, които имаха превъзходния дух. Нека това превъзходен дух да бъде върху нас. Амин. Не знам, когато Господ каже, че говорим специално за ревността. Кога започна падението на Саул? Когато презра Давид. Когато казва, изпита ревност към Давид. Ревността е плод на духа. Делата на плътта. Някой тук ли е днеска? Ревността е плод на духа. Делата на плътта. Амин. Не сме. Ревността е част от плътта. И това плътските християни искат те да бъдат забелязани. Нали? Аз сега ще изляза само и ще хваля. Всички да ме видят, че аз съм хвалител. Всички ще ме видят, че аз се хваля. Нали? Свиря. Всички да ме видят, че аз сега ще стана да кажа на свидетелство, всички да видят. Мотива не е правилен за себе си. Или да сложи един костюм сега така да каже. Да? Може и да имаме, но не да даваме значение на това. А да прославяме нашия Господ Исус Христос. И в момента, когато чу тази песен, в него стана нещо. Той позволи, отвори вратичка и оня дойде вече и му казва, омраза. Няма да го обичаш, защото ти направи зло. Ето вижте, хората пеят, за тебе дават 1000, а за него дават 10 000. Той започва да се издига и аз почна да го събараш. На него повече внимание, на него повече... Я виж сега, обичай кой си повече, на него повече бърсваме, като му кай не слуша го, а пак тебе... И ти казваш, да, така е. Ето една лъжа. И тя те събаря. Алелуя! Какво каза един Божи човек? Той каза, виж всички пророкуват. За да може да изпитва ревност Божия човек. Той каза, нека всички да пророкуват. Да не са само аз пророк. Нека всички да пророкуват. Амин.
И тогава Господ го благослови. Слава на Бога. Знаете ли кой е този човек, който му каза? Дойдоха и казаха, вижте, и другия пророкува, и този пророкува. Искаха да вкарат в него завист и той да ги спира, само той да пророкува. Но той каза, аз бих искал всички да пророкуват. И отдаде слава на Господ и по това казва, по плодовете ще познаете кои са мои ученици. Тези, които се смиряват, Господ ги издига, а тези, които се издигат, Господ ги сваля долу. Нека да дадем нашите глави да си помолиме. Татко, ние ти благодарим за тази сутрин. Благодарим ти за Твоето Слово, което променя. Благодарим за Твоето Слово, което ни насърчава и което ни получава. Който ни помага да разбираме и да отделяме чистото от нечистото, правилното от неправилното. Господи, благодарим ти, алелуя, че наистина настъпва промени вътре в нас. Господи, благодарим ти за това, че ти си благоволил да разкриеш себе си на нас. И аз те благодаря за промените в живота ни. Благодаря за освобождение от неправилни, от ненужни неща. Господи, благодаря ти, че имаш грижата да разбираме и да махнем всички онея бокуци от нас, Господи Боже, които наистина не те издигат, изявяват и прославят. Боже, благодарим ти за всички дарби, таланти, които си ни дал. Ти си ги дал да възхваляват Тебе. Ти си ни дал да издигат Тебе, да прославят Тебе. И Господи, ние ти благодариме, халелуя, за промените, които извършваш в нас. Благодаря ти, че ни учиш на покорство, на послушание, на вярност, на смирение, на кротост, на себе обуздание. Боже, благодарим ти за плодовете и дарбите на духа. Слово на знание, разпознаване, говорене езици, тълковане, пророчество, вяра, изцеление, чудеса, знамение да се случат. Алелуя! И всички да видят, да познаят, че ние сме род, който ти си благословил. Люди, които ти придоби, които ти освободи, помазание в живота ни, който да струшава хомоти, който да снема покривала на тъмнина, на невежество, на контрол, на манипулации. И Господи, аз ти благодаря, че имаш грижата, за да имаме лично мнение за нас. Алелуя! Лично решение от нас, не от другите около нас. Господи, благодаря сме ти в името на Твоя Син Исус Христос. Покланяме се и ти благодарим в могъщото име Исус.
си ме